Вървиш си спокойно по тротуара. Чуваш клаксон по едно време, докато се усетиш до тебе цъфнал павката от горния етаж. Кандаскало, кандаскало, качвай се да те метна на пътния, моли ти се човека, как да не се качиш, качваш се, разбира се, що пък не. И без това ти е мъка да си отвориш очите тази сутрин, както всяка друга сутрин. Влизаш в колата, сядаш на предната седалка и газ напред. Чакай малко, я малко върни. До момента с павката, така, влизаш в колата и оп, къде е колана? А, май забрави нещо. Даре, то за две минути е цялата работа ми. Не за две минути. За какво ми е да се занимавам с колани, си казваш. Пък и шофьорът, нали, го е сложил, това си е напълно достатъчно. Не е така. Без значение дали си на предната или на задната седалка, коланът е задължителен. Дали си в космически кораб, дали си където и да си, коланът е задължителен. Ама напълно задължителен. И не само, защото така пише в закона. Живее ли ти се? Живее ти се. Даже няма да чакам отговор. Трябва ти колан. От друга страна си казваш, то с нашата кола едва ли нещо ще се случи. И за още нещо си мислиш, казваш си, го училището, то наистина е на две пресечки. Това да ти кажа, всеки си го навива на пръста и си вярва, докато не вземе да стане някоя беля. Така от нищото. Запомни хубаво няколко прости стъпки и да ти е мир на главичката. Когато шофьорът на автомобила влезе в превозното средство, първата му задача е да сложи предпазния колан. Когато се качи пътник в колата, без значение на кое място ще седне, пак първата задача е да постави колана. С когото и да се возиш, няма нищо лошо да пуснеш едно сложихте ли си коланите. Като това всъщност е риторичен въпрос. Всички трябва да си сложат коланите. И даже някой да се е разсеял, бързо ще се оправят нещата. Колкото и бавно да се движи колата, на колкото и кратко разстояние да отивате, все едно, няколко секунди ти трябват, за да поставиш колана си. За какво ти е този колан? За да ти спаси живота при необходимост. За това ти трябва. Само един бърз пример и ще ме разбереш. Движите се с 40 км в час. Ти даже не ги усещаш тия 40 км. Нищо работа. Уж спокоен път, ясно време. Какво да ти се случи? И изведнъж от завоя изкача супер засилена кола. Няма време за реакция. Станала белята вече. Удряте се. Ако нямаш колан, силата, с която ще излетиш, е същата, както при падане от петия етаж. А представи си колко хора ще оцелеят, ако полетят през терасата на петия етаж. Пък и не с 40, с 20 да карахте, каква ти е гаранцията, че отсреща няма да дойде засилена кола и да кара с 60, да речем. Иди после обяснявай, че се качил само за една пресечка, че едва медвам сте се движили и така нататък. Друго важно, в колата с теб има някой по-малък брат, сестра, братовчет, братовчетчица, някой по-дребничък, не навършил 12 години. В превозното средство си има правила. Ако детето е под 12 години и под 150 см, седи на задната седалка в специално столче, подходящо за възрастта му и обезопасено с колан. И не е вариант дете, което се вози в столче, да се изважда от столчето по време на движение. Ако се стигне до удар, без значение от скоростта, детето просто ще излети от ръцете на по-възрастния и затова ти давам гаранция. Затова всеки да си знае колана и столчето. Тогава и на шофьора ще му е много по-спокойно. Тези неща, които ти ги разказвам за коланите, въобще не важат само за леките автомобили. В междуградските автобуси и самолетите колани също трябва да има и поставянето им, разбира се, абсолютно задължително. Ще видиш стикери, които да ти подскажат, че трябва да сложиш колана си. Ще ти напомнят също и стюардът или стюардесата, даже и водачът на превозното средство. Вероятно ще го чуеш и по аудиоуредбата. Въобще, всички около теб се грижат за безопасността ти. От теб зависи да си изградиш навик и да го правиш автоматично. Влизаш в превозното средство, штрак, коланчето е сложено. Предна седалка, задна седалка, десета седалка, ма няма никакво значение. Напомняш и на останалите, за всеки случай. И лек ви път. По-спокоен ще бъде, това със сигурност.